Вакуум тумблер Дорит 500 е модела. 500 литра, но според мен 300 кг трябва да събира. Машината се предлага в цялостно заводско обновено състояние с 1 година гаранция. Доставка, монтаж, проби и обучение в цената. Вакуум помпа Буш. Автоматично изпразване. При необходимост има опция и за автоматично пълнене с пневматичен повдигач. Отново за количка ласка 200 литра. Пневматичният повдигач. Ето тук се включват пневматиката. Нови пневмоцилиндри. Той е готов за работа също. Това е към момента за вакуум тумблера Дорит. Цена 8800 евро плюс ДДС с доставка, монтаж, проби, обучение и 1 година гаранция.